Здравейте, с новините по света и у нас. 2588 са новите случаи на коронавирус в страната при направени 16179 теста. Това означава, че 16% са дали положителни проби. 4777 са пациентите в болница, от тях 414 са в интензивни отделения. 117 са починалите, а оздравелите през последното денонощие са 1085. 11094 са поставените дози ваксини срещу COVID-19. Общо до сега са 223539, а 10244 души са с две дози ваксини. Велико Търново, Добрич и Смолян са трите нови области в страната, които влязоха в червената зона по разпространение на COVID-19 само за седмица. Така областите в червено с заболяемост 120 на 100 000 души вече са 22. В София и Бургас заразените са 362 на 100 000 души. В Кюстендил заболелите са 487 на 100 000. Данните са на Националния център по заразни паразитни болести. На този фон отново опашки от желаящи да се вакцинират след възстановяването на зелените коридори. За часове на места ваксините се изчерпаха. Кабинетът за вакцинации към болница Свети Иван Рилски днес възобновява работа. Ще се поставят ваксини на AstraZeneca. С приоритет ще се имунизират хората от фази 3 и 4. Кабинетът е отворен и за хора извън приоритетните групи. Той ще работи без прекъсване от 8 часа до изчерпване на наличните количества. Броят на новозаразените от COVID-19 в света се увеличил през последните 7 дни за първи път от 7 седмици. Това обявиха от Световната здравна организация. Генералният директор на организацията определи статистиката като разочароваща, но не изненадваща. Той призова страните да не разхлабват мерките. Експерти от СЗО заявиха, че вече има данни, че ваксините дават резултат, но е твърде рано и нереалистично да се мисли, че до края на 2021 светът ще се освободи от COVID-19. В Армения продължава политическата криза. Многохилядни про- и антиправителствени демонстрации се проведоха в Ереван. Премиерът Никол Пашинян изрази готовност за предсрочни избори. Вчера демонстранти се опитаха да нахлуят в една от сградите на правителството. Кризата в страната се разрасна, след като преди дни премиерът уволни началника на Генералния щаб на въоръжените сили. Военните поискаха оставката на Пашинян. Според премиера, призивът е равнозначен на опит за военен преврат. За първи път в историята си фестивалът на италианската песен в Санремо ще се проведе без публика. След дълго обсъждане, организаторите взеха решение да няма зрители в залата. 71-то издание стартира днес и ще продължи до събота. Очакванията са телевизионната аудитория да е огромна. Заради пандемията местните власти не разрешиха да бъдат проведени събитията, които обикновено съпътстват фестивала. У нас в Централната избирателна комисия от 16 часа ще се проведе жребий за определяне на поредните номера на партиите и коалициите в бюлетината за гласуване за народни представители на 4 април. В 17 часа ще се проведе жребий на реда за представяне на кандидатите, регистрирани от партиите и коалициите в различните форми на предизборна кампания по БНТ и БНР. Тегленето на жребия се извършва публично и ще се излъчва по БНТ, като на него могат да присъстват по един представител на партия и двама представители на коалиция. Още новини ще откриете на БНТ Нюз.бг в мобилното приложение. Последвайте ни в социалните мрежи. А след малко от Ева Кикерезова ще разберете и какво ще бъде времето тези дни. Останете с нас!